Здравейте ви, Бокс, аз съм Арбол и днес ще направим четвърти епизод. Между другото искам да кажа, направихме си една градинка. Честно, въобще нищо не сме се правили на креатив, ние не сме такива. Като някои педали, дето зад кадър се правят на някакви уж са направили нещо. Направихме си една градина имахме малко моркови от зомбита. Да, направихме си... Какво си направихме? Нищо. В този епизод искам да си оправим къщата, защото от моята страна е отвратителна. И... Да, това е. Значи... Ела, насам къщата е хубава. Значи ние снимахме, обаче нищо не стана. Да, ние тук нали почнахме да правим четвърти епизод, обаче нещо се прецака и за жалост не успяхме да го... Котенце! Нямаме риба. Маничко котенце, Бързичко си. Не, остави го. Нямаме, нали ще ни трябват. Аз ще имам кучета, ти си има и котки, човек. За какво сме? Чакай да си оправя само нещо. Той си го оправя, аз отивам към къщата. Да, както казах, ще си направим къщата, ремонт, нали? Все пак трябва да бъде хубава и друго. Да, събираме материали за Enchanting Table. Вече това ни е нашата цел. Между другото, честно, въобще не сме се правили на гейммод, намерихме диаманти. Малко са, не са много. Да, той намери такова, Iron, намери Gold също така, намери доста и Coal. Идваш ли? Давай ти ходи, защото ми лагна. Нали знаеш, сривове. Да, нещо му лагва постоянно. Преди си беше всичко окей, не знам какво е. Така, надявам се тази поредица, която правим с Криско, да ви харесва. Само мозъка да не звънне. Трябва да свършим клипа доста бързо. Да, веднага. Аз забравих в колко починахме. 10 минути. Нищо. И 56 се почна. И 6. Както ще да е, ако не ще го качим през YouTube. Ще го прекачим. Да, падна ми се ева. Куче. Ето, гъби на листа, Боби. Къде си? Ето, аз те виждам, белия. Напред. Не се връщай назад. Излез тука. Телепортирай се. Да. Ето, виждате гъби на листа. Ме събирай. Я чакай ние да пробваме дали може да се засадят. Я прави. Чакай, пробвай. Не. Могат! На листа! Това е явно нещо от апдейта. Да, ето. Я да правим червените. И червените могат. Това е чудесно. Демек като видим гъби по листа, вече могат. Какво? Аз сега ще го... Да. Така. На бащата на Криско се обажда. Аз ще продължа. Ето тук така е нашата ферма. Сега ще ви я покажем. Направихме си и ето това. Да. Тук съм. Да. Това си направихме от Coco Beans. Размножихме кравите. Виждате, вече са доста повече. Покажи фермата. Да, ще отивам към нея, но не мога да се кача. Сега ще направи ни стъпала, защото така. Вече имаме едно мисля, че е готово. Да. Посадим. Не е готово, прецаках се. Нищо, имаме бонни, стъмнява се. Дай да лягаме. Дай да лягаме и да почваме после да правим. Да. Как само да направя нещо? Аз ще направя къщата наново. И аз сруши и другото ли такова? За какво? Да посадя розички. Апдейтнахме се.
Минахме на Рози. Никой не затвори вратата, обаче. А ти я затвори. Хлопиш, хлопиш. Така, другото нещо, направихме си нов чест. Аз си направих. Аз моя е разхвърлям. Така, друго, не виждам друго, всякаквото, братвата. Аз отивам да направя нещо. Аз намерих 26 лапис. Да, ние имаме. Чакай, да, такова. Да, отивам да поседа още от тея. Аз ще направя... Отивам да поседа хохобинс. Ха-ха. Хохобинс. Аз ще направя, братва, и ще... Рестарвираме. Нещо какво не върви търси. Не върви търси колко бинс. Моля те. Аз имам много що. Добре. Събирай, трябват ми санд за панелки. Санд? Санд. Аз имам санд. И за какво си тези панелки? Какво ще правиш по къщата? Нали ти казах, аз моята цялата част ще я махам. И ще я правиш от панелки? Не. Са колата. Значи много си недоверчив, бей. Почвам да ти печа по... Брей, гаден си, бей. Печа ти 12. Моите стигнат. Даже и 16 ще стигнат. Задавах съм. След това слагам ти тези. Сега... имам още малко време. Добре, да не. Ама ти трябва да щупиш и това, човек, щупи стъклата. Ще щупа, спокойно, бе. Казах ти, доста си недоверчив, помогни ми ги щупи, бе, Джони. Лафазани номресен, гаден ти. Ах ти, измедона! Брутален гъс. Това е мозъка, не съм ти. Да, мозъка, ще да кажеш. Аз съм печен. Ти си печенката. Ти си печения. Баче няма PvP. Защо изключваш всеки път PvP-то, бе? Защото да се защитавам от тебе. Защото си гаден алфазянин. Защото трепа наред. На ти, той. А не му. Вземи си. Кое, бе? Това ти дадох, слаба. Това дето стои отгоре. Да, трапдоровете ли, бе? Също. Същи са. Не, ще ги маймуна. Не, спрете, викате, ще излезеш и ви избия по това шамара. Пак ти лапетата. Крисо бойния. Не, бе, Крисо мирния, аре. То човек само викат цял ден. Прави се на отворен, но си доста затворен тип. О, бошке. Оле, бошке. Че като ти пръднах. Оле, бошке. Че като се насрах. Оле, бошке. И това е батите потом. Ми спря го поставяш. Сега дай ми панелките, бе. Печенката. Ти направи си панел. Чай, аз забравих как се правят. Аз печа. За какво си ми взел всичките, бе? Дай ще ти направя панелки, бе, човек. И за какво? Ето, ето. Редат са като порците. Знам. Току-що сипах едното. Стига, бе. То си. Че като ти пръднах, оле, бошки. Стига! Разбрах. Ха, падна вътре. И си какво направи? Само я увеличи ли малко? Не. Не. Нищо. Реставрирах я. Той покрива пак ще стане накрил. Няма. Ако ми пречиш още малко, може и да стане накрил. Аз ти преча, аз се стоя мирно въгъла. Преча, добре.
Къли сме? Глей са! Ах, не, тук е педал. Ти сега твоето си го направиш по-високо. Направих. И браво, вече е еднакво. Айде да викаме да се насиране! Който иска да се насира, да напише долу в коментарите. Пощата си тук е, да. Хоп, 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 така. И оп, така. И къщата ни е готова. Мозъка като гледа, не знам какво ще. Няма и да влиза. Нищо, човек. Той няма да участва в епизодите. И какво? Какво ще прави тогава? Нищо. Участва в един епизод и ни съсипа целият епизод. То това не беше изобщо и поредица, май. Беше поредица, ама какво стана? Мозъка се появи. Аз съм най-умния, имам гениални идеи. Ти къде замина в мината? Не съм в мината. Къде си? Съм да експлорвам. Ще гледам на кравата газа. Ти изчади му размогам. Аз мисля това да бъдем. Да, защото минават 20 минути вече. Ще оберем това. Надявам се те да са готови. Не са готови. Да. Що не са готови? Да, чекай, ти много искаш бързо да пораснат. Бързи, вътре. Чува се, какво друго да направим в този епизод? Нищо, например да ме изхвърли Майнкрафта и да го напсувам. И сега влизам 100 часа. Аре, тя семката. Така. Добре, това беше всичко от нас за този глупав четвърти епизод. Цяо циганчета. Чао, ще снимаме в следващия епизод. Няма да снимам. Enchanting Table. Да. Чао.